Здравейте хора, аз съм Яно. Добре дошли в поредното видео, в което ще тествам Fondue 10. Изглежда много ви харесва този тип видеа, а и често получавам запитвания да снимам именно такова видео, да тествам различни Fondue 10. И днес е ред на един Fondue 10 на Max Factor. Ето го и него, Long Lasting Performance. Да се захващаме към самия тест. Преди да започна към самия тест, нека да ви дам малко повече информация за самия Fondue 10. Цената му е около 25 лева, стандартната му цена, и се предлага в 10 различни цвята. Тук при обработването надявам се да се сетя да прикача снимка на различните цветове, да ги видите какви са опциите като цветове. Цветът, който аз си взех, е 109. Natural Bronze, тук долу пише с едни буквички, няма да го видите. Natural Bronze, реших, че този цвят е достатъчно тъмен за моята кожа. И другото нещо, което ме привлече в избора точно на този цвят, е, че пише Natural Bronze. Тоест, моят подтон е неутрален и именно за това избрах точно този цвят. И ще видим доколко съм си оцелила цвета. Преди да нанеса самия Fondue 10, напоследък използвам вместо база, използвам една слънцезащита на Avène. Нанесла съм си ето тази слънцезащита върху лицето и тази слънцезащита си ми играе ролята на база. Достатъчно добре ми се задържат Fondue 10-ите, гладка е кожата, така че днес ще тествам по този начин Fondue 10-а. Тези от вас, които ми следят канала от доста време, знаят, че аз обикновено нанасям Fondue 10-а с четка, така че от едната страна ще си го нанеса с четка, както обикновено нанасям, а от другата страна ще го опитам отново с гъбичка с Beauty Blender за тези от вас, които предпочитат този вариант. Въпреки че аз почти никога не го ползвам, но нека да имате и ви информация за това как ви изглеждал Fondue 10-ът, какъв би бил финиша с гъбичката. Това, което малко ме притеснява обаче, е, че при отварянето отдолу по никакъв начин не е запечатан. Дали аз съм взела някакъв Fondue 10, който е ползван, не знам, но отдолу не е запечатан по никакъв начин, но да се надяваме, че е чисто нов. Ще започна първо с гъбичката от тази страна. И отново да напомня, да кажем за тези от вас, които не са гледали моите видеа, но тези от вас, които са гледали другите ми тестове, те знаят, че крайното впечатление за Fondue 10 няма да го кажа сега. Ще ви покажа как изглежда Fondue 10 след 3 часа и след това след 8 часа отново ще ви покажа как изглежда Fondue 10 върху лицето ми, дали се е насъбрал някъде, доколко е издръжлив, дали ми е лъснала кожата. И тогава вече ще ви дам финалното ми мнение за този Fondue 10. Тук съм в момента, където е с гъбичка, се нанася добре. Покривността е средна. Между другото, на самия Fondue 10 не пише дали е с средна или с слаба покривност. Пише, че е за чувствителна кожа и че се чувства леко на кожата. Пише, че е oil free, така че би трябвало да е подходящ за моята мазна кожа. Сега, че имам нужда от още малко цвят от тази страна. Всички знаете, че бюти блендерите малко или много попиват цвят, може би заради не цвят в продукт, може би заради това не ми е любимата опция като нанасяне на Fondue 10, защото се хаби малко повече количество. Но пък цвета изглежда доста добре. Отново започнала съм добре да си оцелвам Fondue 10-ите. Така, готови сме с гъбичката и сега с четката. Готова съм и от тази страна с четката. Не мога да кажа, че има някаква разлика в покривността и в финиша. Мисля, че изглежда еднакво. Виждате, че кожата изглежда една идея по-сияйна, не супер матирана. Но нека да нанеса коректор, сенки, абсолютно целият грим да си довърша и ще се върна, за да видите как изглежда цялостно Fondue 10 върху лицето ми. Гримът ми е изцяло готов. Сложих малко пудра, ако трябва да съм честна, съвсем лекичко, много тъничък слой, защото исках да съм сигурна, че добре ще ми се разнесат всички прахообразни продукти, тук като бронза, антихайлайтър, да не се размаже нещо. Така че много, много лекичко съм сложила
сложил пудра, за да не повлиявам толкова много върху издръжливостта. И на пръв поглед покритието е прилично. Не е уау, не е много пълно покритие, но ето той се вижда доста добре, изглежда цялостно лицето ми, изравнена тена не прозира никъде и финиша заради пудрата ли не знам е добър, не е матов, не е в същото време нещо лъснало, харесва ми. И това, което ми харесва и забелязвам, не знам дали е заради слънцезащитата, която нанесох отдолу, защото има малко такъв ефект, но много са ми загладени тук порите. При някои фондиотени много така добре се впиват в поричките и си лечи текстурата, но при този фондиотен то няма да се види едва ли на камера, наживо се вижда. Но ето тук поричките са ми много загладени, кожата ми цялостно е много гладка. Първоначално, когато го нанесох, си казах, не е нищо специално като за 25 лева, но вече като завърших цялостно визията, като нанесох и контурче, нещата застанаха на място и за момента много ми харесва. Така че сега отивам аз малко по магазините, купувам разни неща и след 3 часа ще се включа да ви покажа какво е положението тогава. И както споменах, след 8 часа отново ще се включа, за да ви кажа финалното ми мнение за този фондютен. Минаха 3 часа откакто нанесох фондютена, но ние сме в движение, така че спрях и записвам малко от колата да ви покажа какво е положението върху лицето ми. Приближавам ви. Тук, вижте, от тази страна леко е почнал да се насъбира и да лъсва. Тук брадата е малко почнал да изчезва. И тук пак около носа. Цялостното положение е добре, леко е почнал да омазнява, но в никакъв случай не е пък да кажем прекалено пресушено, да стои прекалено тежко и натруфено върху лицето. Положението е прилично, не искам още да правя някакви конкретни заключения, така че както бях обещала, ще се включа след 5 часа, когато станат общо 8 и тогава ще ви споделя моето финално мнение. Ето ме и 8 часа по-късно. Вижте каква е ситуацията. Както си очаквах още преди, като ви показах на третия час, тук все още си стои много лъскаво. То естествено, че няма да стане по-добре ден, но по-лъскаво е станало в този участък. Тук по носа почти всичко се изтрило. Тук една пъпка се опитва да ми излиза и на 4-5 час вече се беше показало тук. Така че изцяло покръвността тук я няма. По брадата леко се е насъбрало, тук почти е изчезнало и в общи линии не съм доволна от този фондютен. Не би трябвало да е от това, че не съм сложила основа, сложих просто слънцезащита, защото от една седмица насам може би слагам слънцезащита, слагам си фондютените, които си ползвам всеки ден и нямам такъв проблем, но 8 часа имам много повече фондютен, отколкото сега върху себе си. Като принцип не слагам фиксиращ спрей, днес също не съм сложила фиксиращ спрей. А и като за 25 лева, не знам, фондютените, които аз ползвам ежедневно, смесвам ето този на True Skin, който ми е малко светличък, заедно с ето този на Radiant Natural Fix. Той е по-тъмничък, така че тези двата се комбинират идеално. Този е на цена 14 лева, този е на около 40 лева. Наистина този е по-скъпичък, но предпочитам тази комбинация, отколкото фондиотенът на Max Factor, който се казва Long Lasting Performance. Не съм много съгласна с това, че е Long Lasting. Може би проблемът е в моята кожа, защото моята кожа е мазна и веднага си лъсна. Тук за хора с по-суха кожа може би ще се усеща по-добре, защото аз си усещам. Просто я усещам кожата си лъснала и мазна, дори без да съм се видяла в огледалото. Така че за хора с по-нормална или суха кожа може и да има по-добър ефект. Много ще се радвам някой от вас, ако го е ползвал, да сподели отдолу в коментарите какво е вашето мнение и с каква кожа сте. Защото аз направо си му давам негативна оценка и не искам да подвеждам всички и да казвам, че фондютена не струва. Просто на моята мазна кожа не стои добре, не си оправдава цената по никакъв начин, не ми харесва. Така, това беше моят тест на фондютена. Надявам се, въпреки че не съм доволна от него, пак да съм ви била от полза, за да сте разбрали, да сте направили преценка за себе си, дали да си го купувате или не. Така че това беше от мен. Чао и до скоро!